Здравейте, приятели на подкаста Равни възможности. Много е хубаво, че отново имаме възможност да сме заедно и се радвам, доволна съм, че днес ще имам възможност да ви представя една тема, за която получихме много запитвания и която съм сигурна ще бъде интерес от всички. Ще поговорим за дарителските кампании. Как се правят, какви са ползите от тях, как да направим една наистина успешна кампания. Наш гост е Елица Баракова. Здравей! Здравей, Даниела! Здравей! И аз всъщност ще й дам възможност да каже повече за себе си в началото на нашия разговор. Заповядай, Елица! Благодаря много за поканата. За мен е важно, освен че ми е интересно професионално, за мен е важно да съм днес тук и се надявам да бъда полезна с опита си като човек от неправителствения сектор. Фондация Бикос помощ за благотворителността работя 30 години вече и в нея ние имахме възможност за тези години да проследим развитието и на дарителските нагласи, промяната, която настъпи там в дарителската среда, възникването на платформи за даряване и ред други неща, както наши собствени, така на фондацията, така и други. По криза, в мирно време, така че имам много наблюдение и се надявам да съм полезна на хора, които може би в момента прохождат в тази тема. Аз съм сигурна в това и много благодаря, че прие нашата покана. Ние наистина имахме много въпроси по отношение на дарителските кампании от наши зрители и от хора, с които правния инкубатор работи. Нека да започна с един такъв общ въпрос. Когато организираме дарителска кампания, задължително ли е тя да бъде за някакъв индивидуален случай или може да бъде и кампания за някаква обществено полезна кауза? Кои сме сега ние да видим? Разбира се, че може и двете неща. Като цяло в дарителството важат същите правила, както в бизнеса. Трябва да имаме добра стока, която някой да купи. В този смисъл е хубаво, когато човек по-професионално, така структурирано подхожда към набирането на средства, може би да се запознае с това, което е известно за дарителските нагласи. Те не само в България, навсякъде към света. Хората предпочитат да помагат на хора. Така че безспорно една кампания, която подкрепя нещо да се случи в помощ на един конкретен човек, особено дете, но без значение конкретен човек, който може да бъде представен пълнокръвно, да го усетим, да се по някакъв начин да разберем неговите емоции и болки, да се поставим на неговото място или на място на неговите близки. И тогава тази кампания има по-големи шансове да привлече подкрепа, защото дарителството на първо място това е емоционална дейност, на второ място е рационална. Така че всеки, дори този, който казва, че взема решение рационално, на първо място ги взема емоционално. На първо място той има вече някакъв опит, в който може да бъде докоснат. Но все пак и организациите, които защитават каузи, които са не само за един човек, също разбира се набират средства и просто трябва да помним на ум, че хората предпочитат да знаят кой точно ще има полза от една такава подкрепа, ако те я дадат. Тоест индивидуалните кампании са като правило по-успешни? Като правило са по-успешни, може би по-лесни и задължително елементи от индивидуалната кампания могат да бъдат пък вплитани в една кампания за по-обща кауза. Най-известните примери са пример за фондовете за стипендии. Те са така направени, че предишните носители на стипендиите са и най-добрите мотиватори за привличане на нови дарители, дори те вече да не получават тази стипендия, защото точно това е тяхното предназначение. Така човек може да разбере какъв тип хора, ето да види какви точно хора ще подкрепи този фонд и да си го намести в представите, но каже да, тия ги виждам, че са свестни момичета и момчета.
и нали, могат да ги подкрепят. Така че всъщност добрите кампании за фондове или за цели организации, които имат и по-многокомпонентни дейности, все пак се основават на някакъв личен разказ. Затова навлезе и в комуникацията, и въобще и в дарителските кампании, които са преди всичко също комуникации, навлезе така наречения сторителинг. Ние разказваме една история, в която обличаме зрителите или слушателите, за да могат читателите, най-малко. Тя е някаква индивидуална за да могат история. те да си представят какво точно ще се случи с подкрепата и с парите им. И пак, нали, правилото е хората подкрепят хора. Да, това е една изключително интересна и полезна идея за хората, които се канят да организират кампания за обществено полезна кауза. А как се случва технически организирането на една кампания? Кампанията се планира както се планира комуникационна кампания или пък кампания за продажба на нещо. Ние в фондация Бикос през последните вече почти 10 години много така явно си заемаме методи от света на бизнеса, от света на продажбите, за да увеличим привлекателността и достъпността на дарителските кампании, за които заставаме, или пък хората, които обучаваме в фондонабиране. И те започват от там. Ти да си представиш ясно своя кауза продукт и на кого тя върши работа. Тук пак идва този елемент на кого. И да си представиш и ясно кой е твоя купувач или дарителя, къде се намира той. Бизнесът използва едни методи, които ни дават възможност да опишем много ясно този дарител. Той с какъв опит е, кое го кара да се чувства, кое го кара да се страхува, какво го движи, какви мотиви би могъл да има в своя личен живот, в нещата, които знае, от кои медии и канали се информира. Въобще един такъв пълнокръвен образ, има такива готови модели, канваси се наричат, в които хората могат да опишат своя потенциален дарител и честно казано, когато всеки го прави, му идват на ум много конкретни идеи, където човек да го търсим, защото първата грешка е да се обръщаме към света като цяло. Истината е, че нали, пък обратно светът е затрупан от информация и различни кампании. Той трябва да прави нали, тези преценки, така че преценките, кои кампании да подкрепя, всъщност се взима това решение в главата на дарителя. Ние все погрешно смятаме понякога организациите, ние толкова сме свестни, само да си кажем и те просто трябва да ни подкрепят и ако не ни подкрепят са някакви лоши хора, защото вижте колко тук сърцато дадено работим. За съжаление не е точно така, не са лоши хората, просто имат много други неща. И как се случва сега тая кампания? Най-вероятно е да ни подкрепят близките хора, които ни познават и това на практика интуитивно и постоянно се случва. Всъщност много е важно да преминем отвъд този ринг и така да почнем като лук, нали, да белим следващите слоеве и нали, най-близките ни хора безспорно ни подкрепят, но трябва да достигнем и затова е важно това упражнение. Кои са тия хора? Може би те имат подобен опит, скоро са преживяли такова нещо. Така че веднага ще разберат тази история, която им разказваме за нуждата. Може би те са близки по друг начин на нашата тема, но трябва да го свържим веднага пък с общностите, в които членуват, медиите, които гледат, посланиците, които имат значение за тях. Обикновено ние имаме един глас, подкрепящите ни в най-близкия кръг също имат своите гласове, т.е. получават и ни други малки кръгчета. И колкото повече камъчета такива, и колкото повече гласове различни от нашия има, толкова до по-различни хора и аудитории достигаме. И това е всъщност най-трудното и трябва да бъде най-първата цел. Да стигнем до повече хора. Ако само ние говорим, дори да имаме телевизор, което най-честия случай нямаме, просто няма да достигнем до повече хора, ако само ние си имаме една ограничена аудитория, можем да сме много креативни, да я поразширим, но едва ли
безкрайно. Тоест, първата стъпка е някак да дефинираме аудиторията, към която ще се насочим. И какво правим след това? И тогава ще можем, тогава си правим комуникационен план и той е много по-конкретен. Вече когато не говорим за света изцяло, примерно говорим за майките, които гледат след обед някакво предаване или са в някои фейсбук групи, вече можем да си направим списък на тези места, където можем да ги намерим, на начините, по които те предпочитат да получават една информация, на хората, които предпочитат да ми я дават, и можем да бъдем конкретни, а не един плакат, едно послание, едно нещо за всички аудитории. Можем да намерим тяхното меко място и да направим послания за тях, да направим път към тях, и съответно визия, картинка, и всички елементи на един комуникационен план, визуални и невизуални. Така че следващата стъпка си е много конкретен план и в този план ние можем и трябва да привличаме и други участници, т.е. слагаме най-накрая екип, който ще изпълнява този план, да направи такива и такива материали, да изработи послания и да говори в определени медии, като тук има предвид всякакви, най-вече са ни под ръка социалните медии, но не само. И имаме един екип, в който може да поканим външни хора. Може да поканим някой, който е преминал успешно или неуспешно дори през нещо подобно, да поканим известна личност, която сме чули, че примерно обича кучетата и нашата кампания Кучешка. За да може някой искрено да се присъедини със своя собствен автентичен друг глас от нашия към тази кампания, така решаваме кой. Като имаме план. Той може да е много прост. Но звучи изключително професионално, така че ако аз съм едно лице, което има нужда от някакви средства за една индивидуална кауза, каквато и да е тя, като че ли няма да мога да се справя сама. Сега за отделните, тя благотворителността е море и наистина принципно, въпреки че в България върви най-популярни са кампаниите на физически лица. Всъщност са най-популярни кампаниите, на които на физически лица някой им помага да ги направят успешни. Как се случва това? Да кажем най-честите. Към кого мога да се обърна? Най-често това са кампаниите за лечение или пък за образование, най-често такива. И с времето възникнаха специални места, които 90% от кампаниите са такива и самата платформа специализира в такова нещо, да продава такива кампании и съответно посетителите на платформата знаят, че там ще намерят такива. Иначе, понеже нашата здравна система е така една пробита система, хората са оставени на само себе си, какво трябва да знаят. Обикновено дарителските кампании искат хората, които даряват за тези кампании, искат да знаят, че хората са изчерпили възможностите на националното здравеопазване с средствата на касата и т.е. там да има накратко разказан път, ние бяхме, каквото сме направили безплатно, имам предвид с нашите пари от данъци, вече няма и вноски, вече няма на къде, трябва да се обърнем помощ към вас и това така звучи като една отговорност. Истината е, че неправителствени организации и граждански групи постоянно правят такива наръчници, с които помагат. Едно време Сейв Дарина, Спаси Дарина направиха наръчник. Какво да правите, като имате болно дете и се разказват базисни неща, като в момента, както е актуалната ситуация в НЗОК има начин за подкрепа, след като системата не те лекува повече. Има начин да ти е покрито платено лечение, както в България, така и в чужбина, има някакъв ред, в който ти си подаваш заявление в някакъв порядък се надяваш да получиш финансиране на такова лечение. Сега то не работи в 100%. За съжаление, след отпадането на Обществения съвет, който беше към
когато тази дейност беше самостоятелна като Център фонд за лечение на деца, тогава имаше много повече публичност и граждански надзор. Сега там все още се виждат някои информации, но не е толкова прозрачно. Но да, чувала съм и съм виждала как организации, как хора получават подкрепа и заветния формуляр за лечение в чужбина особено. Има някои болести, които са по-лесни за получаване на помощ и други, които са по-трудни. За съжаление, примерно онкозаболяванията са по-трудни за подкрепа, защото така имаме амбиции, претенции като здравеопазване да си ги правим тук в България сами. Също така, ако заявлението към тази институция бъде придружено от подобаваща публична патардия, така дигнем как, нали, и случвало се ние да подкрепяме такива публични апели, тук млада жена, майка или бъдеща майка, малко дете, имат нужда и са подали документи има лечение във Франция, в Германия. Тогава, между другото, и там по-бързичко са взимали решение. Така че едно следване на правилата не е за изключване тотално. Да, може би в много повече от половината процента от случаите няма да се намери помощ в касата, но има и такава помощ и следването на тези стъпки, да подадеш там заявление, да си подадеш... те, между другото, са длъжни да ти намерят място да те лекуват в чужбина. Защото никой отделен човек не знае толкова много за какви са лечебните заведения в Франция, Германия и така нататък, както в Министерство на здравеопазването и в Националната здравна каса. Така че те дори са длъжни да намерят място. Но обичайно кандидата си пуска заявление, пуска си офертата от конкретна болница и така че това е една стъпка, която според мен е задължително да бъде направена, пък може, нали, да излезе нещо. Ако е придружена с публичен шум, може и да им даде допълнителни мотиви, защото никой не иска да изглежда зле в публичните очи, че тук на едно момиче стои между него живота му, парите за това. Така че но ако не стане, са публичните кампании са други, когато най-малко един човек може да си направи Фейсбук страница, да информира редовно дарители и потенциални дарители какво е ситуацията. Там се появява възможността хората да предлагат освен пари някакви предмети в полза. Нали, купете си тези сувенири, парите ги дарете. Има такива постоянно кампании. Дарете парите в тая сметка, пратете ми разписката и аз ще ви дам предмета, който сте си избрали. Така че, да, трябва дори човека да влезе в една такава комуникация с потенциалните си дарители. Платформи като DMS, Павел Андреев и на други места включват кампании за лечение на хора и те обикновено искат същите документи, каквито иска държавната администрация, нали, някакво заявление, да се епикриза с сегашното състояние и къде ще се лекува. Тоест отново е необходимо лицето, което търси помощ, предварително да е направило някакво проучване и да има предвид конкретно лечебно заведение, може би оферта от това лечебно заведение. Офертите понякога са дори един имейл с цена, но да, документите, че има място на света, където тези пари, ако бъдат събрани, ще бъдат платени, защото нали, на всеки човек се съгласете, че не звучи съвсем добре, тук някого ще го лекуваме, ама не знаем дали някой на света има къде да го лекува. Хубаво е да има такива документи и сега вече колкото по-добре е разказана историята, колкото по-често се създават новини около тази кампания, толкова и по-голяма е аудиторията към която те се отправят, толкова е по-вероятно, че ще се случи нещото. Как се разказва добре една история? Така като си представяш, че ти го четеш, че човек си представяме точно отново някакъв образ на човек, който го чете. Той е примерно много заед, затова ние бързичко трябва да му кажем най-важното, как да го направим по най-добър начин. Все пак
Нали, това са правила, конкретните неща могат да бъдат различни, но нали, обикновено си представяме такъв човек. Или пък си представяме хора, които скоро са станали родители, трябва да им покажем тук едно бебенце, което не е толкова щастливо като тях. Добре се разказва с кратки емоционални изречения, с добра визия, която дава възможност да се предаде посланието, което обикновено е такова. Помогнете, защото може да си представите, че сте на мястото на тези хора, или нали, това просто е една ситуация, в която гледайте с мъничко, може да помогнете, гледайте колко сме много. Вълнуващо, емоционално, дори сега има всякакви видове емоции. Ако се преместим все пак за малко в нашата сфера на неправителствени организации, има организации, които целят системна промяна или т.е. например екологични организации или пък застъпнически организации, които техните кампании са по-скоро, например, основани на гнева. Гледайте какви неща се случиха, ядосайте се и дайте да направим 1, 2, 3, за което ни трябва такива средства. Например, миналата година беше много популярна, аз съм от Сливан и в моя град имаше такава кампания за запазване на части от природен парк Сините камъни, който е над града, и там има нали, една не много различна от други места ситуация с местен големец, който нещо там си е купил и заради него се вършат едни промени и заради някои други интереси. И там от една страна кампанията беше основана на това чувство, че ние сме свикнали това, детския ни дом, местата, които сме посещавали като деца, поляните, които сега са застрашени, гневът от корупция, влияние върху погрешния начин на някои хора, които са по-важни от нас и нашите детски спомени. Конкретни експертни данни, защото направиха изложба с редките цветя, които там растения, които виреят на тези места, които също са под заплаха, и редки други животински, птичи видове. Тоест една много конкретна и многостъпкова кампания, която ни държи отново. Постоянно да има новини, постоянно да има неща, в които ние може да участваме, защото апелите само дари в един момент могат да бъдат недостатъчни, човек да се умори. Затова ето елата на изложба, спомнете си, такива призиви, които се редуват с апела дари, също помагат да ни държат ние да имаме какво да разкажем на хора, които не са лично включени вече в тая кампания, да има какво да разкажем на трети страни, защото да напомня, че целта е да излезе от нас, от нашия кръг, да стигне до други кръгове. Ще бъде ли коректно ли разбрах, че е значително с повече шансове за успех, ако една кампания бъде организирана през професионална платформа, отколкото ако едно лице или няколко лица просто решат чрез социалните мрежи да правят нещо самостоятелно? Принципно е така, макар че разбира се има и изключения, примерно ако е по-малка сумата, ако има много ясна аудитория, която веднага получава това съобщение, то е твърде ясно и може да, нали, примерно, не знам, бебе му трябва нещо конкретно за 3000 евро, това е възможно да бъде събрано в едно читалище, една църква, в едно място, където физически хората веднага да го чуят. Ако попадне в телевизионно предаване един такъв апел, също може да има много бързо разпространение. Обикновено всичките, когато става въпроси за по-голяма сума, за стотици хиляди, хората трябва да използват целия арсенал, защото платформите само им помагат да си увеличат както аудиторията, която ще чуе, така и начините, по които може да се дари. Не само по банкова сметка, нали, сега има много лесни блинкове, моментални преводи в различни платежни системи, но и с SMS-ите по по-различен начин, така че да се отговори на желанието
На някой, ако има желание само 1 евро да прати, ето има начин. Някой, който иска да прати по-голямо ударение също. Някой, който има повече доверие на платформите, защото знае, че там те публикуват отчети. Другия пък, който има повече доверие директно на сметката на човека, така че колкото повече, толкова повече правилото. Комбинацията от начини когато работи трябва. най-добре. Но понякога, ако е много малка сума, дето се вика с обява в хода, може да се свърши тази работа. И е винаги хубаво някой, особено ако става въпрос за тежък социален случай, някой близо, но все пак друг от най-потърпевшите да помага по-безстрастно, не толкова с най-личната емоция, да може да имаш представлява. предвид със самата логистика. Да, и да прави това разпространение, да бъде наличен, когато някой иска да научи повече информация, за да не тревожат всички. Примерно майката на болно. Как са ориентирани дарителските кампании, специално в България? По-скоро към хората, към индивидуалния човек или има начин да бъде заинтересован и бизнеса, да речем? Който разполага с повече пари. Са, да, повече. Първо някои факти от миналогодишното проучване, което сега ще излезе и отново новото му издание скоро. Първо казва, че физическите лица, българинът, как дарява, нали, този любим въпрос, около 43-4% даряват директно на частни лица, така предпочитат, и 40 и няколко пак процента същия процент даряват на неправителствени организации, т.е. и се доверяват. Тук се включват, разбира се, и платформите. И 8-9% даряват на църкви, на различни вероизповедания. Сега бизнесът вече той в данъчен смисъл не може да дарява на физически лица. Данъчните му облегчения са валидни само когато дарява на юридически лица, така че там обичайно бизнесът дарява повече на организации, на институции, включително на общински и държавни структури, които могат да получават дарения, да речем, нали, училища и болници, и такъв род организации, така че там по-малко е вероятно да получат помощи. И ако обаче има някои компании, които, особено индустриалните предприятия, които са голям работодател в определен район, те обичайно имат там някой човек, който отговаря за това да организира и помощта за нашите хора тук, местните, децата ни да учат, възрастните да не са съвсем изоставени, ако имат нужда. Така че обикновено такива индустриални фирми има някой човек, който е известен, приема такива заявления и може да се получи подкрепа или те поддържат фондове, които захранват. Ние имаме такива случаи с фондове за събирани от служителите, които събират, примерно, за лечение в нашия район на деца, за образование, за стипендии на деца от нашия регион, които се допълват от работодателите. Така че сега на едно физическо лице му е по-трудно да проучва предварително такива неща, но все пак тяхната идея е, че ние живеем тук и тези неща ги знаем. Познаваме се и може да бъде намерена помощ. Бизнесът, дарява повече пари, но пък пак трябва да си представим, че сделката и тук, когато няма структура, ние имаме фонд и периодично събираме такива заявки. Значи, ако няма такъв случай, пък то направо почти няма такива. Значи, пак сделката трябва да се случи на полето. Аз страшно се развълнувам от това, което виждам. И затова ще ангажирам моята фирма да го дари, ако съм в позиция да й влияе. Отново, решението се случва през личността. Ако той пак има предишен опит или е човек, който се вълнува, или по някаква причина, която ние предварително може да сме разсъждавали върху нея и да знаем този човек, нали, той може би ще ни помогне лично и понеже така е случайно директор
на нещото, може да помогне и цялата компания. Пак сделката се случва на личностно ниво. Много, много рядко има някакви правила и отдели, които взимат решение и затова ако нямаме такъв достъп, е направо загубена кауза да се пише особено на големите банки, големите всички пишат, нали, на едни и същи, на един кратък списък от банки, мобилни оператори, така. Няма как те да отговорят на всички, особено положително, няма как никак да отговорят дори. Ясно. Добре, какво се случва след като средствата, които сме си поставили за цел да бъдат събрани, са събрани, употребени са и какви са правилата по-нататък? До тук ли свършва всичко или сме длъжни да направим още нещо? В неправителствения сектор има такъв, нали, израз ужас печелихме, нали, сега уж мислихме се, че е трудно, но нали, работата по един проект после започва, така и с едно дарение всъщност не би трябвало да свършва. Сега някои дарители се взимат предпазни мерки още на този етап и когато става въпрос за лечение на деца, примерно се даряват парите директно на институцията, която ще извърши лечението, някои по такъв начин се застраховат, че няма да отидат тия пари на друго място. Това все повече ще бъде трудно, защото има всякакви лесни начини човек да събира пари в лични сметки или които не са на показ, както са в платформите или по друг начин. Така че ние ще продължаваме да разчитаме на прозрачността и отчетността и на самите получатели. Би трябвало, така както си шумно събирал парите и си информирал хората за проблема, така и да се опиташ по същите стъпки да върнеш и да дадеш на дарителите възможност да разберат какво точно информация е станало. За това как са така че това е, нали, задължение средствата. И с особена почет и внимание трябва да се отнасяме към въпроси, когато ни питат, нали, какво стана с тия пари. Моите наблюдения са, че и в нашата организация, тъй като имаме повече от 500 кампании годишно, които са ползвали нашите инструменти, е много трудно, нали, всичко да се отчете текущо и ние най-успешно правим годишно отчитане. Но знам, че това е недостатъчно. Все повече се опитваме всеки месец изпращаме напомняне на тези организации, които ползват инструментите, че и сега имат трибуна и когато са направили нещо и имат успех и е добре да го покажат, защото хем това е добра новина за сегашните дарители, хем може да се превърне в нещото, което ще мотивира следващите. Така че наша грижата е една тема безкрайна е, защото пък особено неправителствените организации, за съжаление, нямаме толкова ресурси да нали, като получим парите, сега пак почват социалните работници да работят. Имат много малка частичка от времето си да се комуникират, но е задължително. Но е необходимо, да. Добре, има ли някакви... И само както в... Т.е. трябва да си представим ситуацията, че както ако не ни хареса хлябът от една хлебарница, няма да се върнем повече там, така и ако, нали, по някакъв начин дарителите са останали неудовлетворени, не са намерили това, което са търсили, добрата история и края и, нали, няма да се върнат. Затова трябва да си даваме сметка, че ние, особено неправителствените организации, пак ще се върнем. И трябва да си го поставим здраво в календарите, да комуникираме и да се отчитаме, защото за разлика от едно физическо лице, което събира, нали, край, да кажем, неправителствените организации, така това ли е постоянно. наистина стои въпрос с физическите лица? Тоест, събират и край. Има ли някакви правила, да речем, ако някой има открита така наречената дарителска сметка, то всичко ли може да прави със средствата, които са събрани в нея? Да, всъщност пропуснах да кажа, че платформи като DMS изискват и плащат само в дарителска сметка, също като такава превантивна мярка срещу злоупотреби и тя е важна, може да се използва само за лечение, защото банките извършват допълнително физически контрол, т.е. те искат проформа фактура за плащането и го гледат дали това получателя е здравно заведение, дали е аптека, дали е някакъв друг тип рехабилитатор, примерно.
и дали е този разход в синхрон с към обявената цел на сметката, защото то пише в специалния договор, специална цел на сметката и тогава се заплаща. Тоест това е важно дарителите да изискват, да проверяват тази дарителска сметка и ние в DMS, например, гледаме договора. Не е достатъчно някой да твърди, че сметката е дарителска, защото събира дарения. Да. Тя трябва да е специален статут в банката и всеки всъщност човек, който има някакви подозрения, би могъл в банков клон на същата банка да попита този номер. Всъщност има ли такъв статут, ако няма достъп до самия договор. Това е информация, която може да получи. Може да получи, да, ще му проверят, ще му кажат. Банките обикновено не са много петимни да дават информация. Ще проверят ако... Не, ще проверят ако... Да, за това. Така че някаква защита и по въпроса дали свършва за кампанията за едно лечение, ако наистина е имало финално решение на въпроса, да, но за съжаление наводнени сме с кампании, които са за безкрайно лечение и така за безкрайни опити, където вече според мен дарителите с времето натрупват някаква лична компетентност, нали, кое работи, кое не, защото всеки пък човек има право да се опита да се лекува, да спаси някого до края и нали, да го заведе на края на света. И в сферата на здравеопазването има лечебни институции в други държави, особено които са склонни също да отидат до края и да предложат всякакви чудеса или опити за тях. Но да, хората с времето, защото има такава група, която дарява за такива каузи, според мен нали, развива компетентност, кое работи и кое не работи. И в дискусиите много се обсъждат турските клиники, работят ли, какво не работят. Те защото пък откриват офиси в България, нали, казват, елате при нас, всичко ще бъде по-добре и то е по-добро. Като отношение, като пълна дейност, интегрирана. Нали, всички специалисти идват при теб, не ходиш като хамав между няколко заведения с болно дете. Така, интересно е, че само ние не успяваме да се организираме по този начин, като че ли. Не са недостатъчно увеличаващия си бюджет на касата, някак си не ни стига. Да. Пък за 20-30 хиляди евро, гледай там хората, какво чудо правят. Така. Ами да попитам един последен въпрос. Приключила е кампанията, да речем, че успешно. Реализирана е целта и са останали средства. Какво се случва с тях? Беше парти със слон. Това е, нали, отново в сферата на различните случаи. Сега, ако сме ги събрали в нашето читалище и ние имаме, т.е. така физическа комуникация, ние можем физически да попитаме дарителите сега каква ни е следващата стъпка. Даже може би, ако те са били въвлечени, сами ще имат идеи какво да направим сега с тия пари, които са останали и по същата пътечка. Неправителствените организации имат за мен лукса да имат следваща кауза и моят съвет би бил категорично да не се връщат пари, нали, такива неща. Има остатък, защото сме успели да се справим по-евтино, по-бързо с каузата, но имаме следваща. Това пак е въпрос на открита комуникация, така че някой пък, ако случайно реши да си ги иска, да има възможност да си каже, аз не съм съгласен с тази новата кауза, върнете ми ги. Но дарителите за това са подкрепили една организация с дейност, която не се изчерпва с едно конкретно нещо, така че продължаваме напред, но с отново откритост и честност. И пак хората, където намират добър хляб, ще се върнат. Да. Така че където намират комуникация и виждат колко сърцато и отдадено работят тези хора, пак ще се върнат. И ще приемат всяко решение. Като последен детайл, ако има остатък в дарителска сметка? Дарителските сметки се наследяват. Ако е човека починал и по принцип близките на болни деца не е рядкост да ги пренасочват на други места. Могат да направят това, да. Могат в друга дарителска сметка. Постоянно да се прави
приключила е кампанията, в добрия случай излекуван човека или пък, за съжаление, е починал, тези средства могат да бъдат пратени на други места. И това е добър. Могат да не бъдат, да. Тогава какво се случва? Ами, в дарителството няма никъде 100% сигурност пак и затова са по-надежни от тази гледна точка институциите, които могат да бъдат държани отговорни, докато физическите лица, да, в крайна сметка, зависи от решенията на близките им, които често, когато са били много публично комуникирали и събирали пари, наистина правят нужното да ги дадат на следващите кампании. А пък понякога дори самите дарители могат да им така да ги дарят за тях, за всичките преживени негативни емоции, продажби на лични имоти и други такива неща, ако има още друго дете. Но всичко това са въпроси са детайли на конкретната ситуация. Защото може да попиташ добре, братчето почина, но има друго детенце, което до сега никой не му обръща внимание. Не всички ресурси са били изпивани към ужасния случай, който е било в семейството, защото сега да няма пари за образование или за грижа за него по-добра. Още един въпрос. За съжаление, понякога се случва дарителите да бъдат излъгани. Знаем, че съществуват редица обяви, които са направо фалшиви, или редица искания, молби за дарение, които всъщност отнасят събраните средства съвсем другаде. Как да различим най-лесно истината от лъжата? Дали винаги може? Може би наистина човек трябва да има много опит, но преди месеци имаше една кампания на платформа, която разказваше с една ужасяващи снимки на болни деца, които говориха: боли ме, спри моята болка, много директни, емоционални послания към хората и много хора дариха. Сега първият оглед показва, че това е за първи път появяваща се платформа. Като кликнеш на домейн името, се вижда, че няма други кампании. Просто се вижда, че е направено специално за този случай, че се намира някъде в Америка или на някой остров. Тоест, както е един електронен магазин, ако няма достатъчно контакти, не можем да го намерим лесно, не можем да видим предишна история, други продукти, които се продават, така и с кампаниите се вижда, че е някаква схема, която е направена да ни говори с заучени послания. Отново елементарни, да има личен Фейсбук на семейството, където се вижда, че точно семейството публикува информация, където обикновено хората си дават телефоните и може да се комуникира с тях по Viber и по други такива платформи. И има по-редовна информация и трите важни неща. Има диагноза, потвърдена от медицинско лице, има място, където ще бъде лекувано конкретно, някой също се е ангажирал с това, има дарителска сметка. Нали? Те 3 компонента, когато информация за тях липсва, принципно дайте пари, защото детето е зле, ама за какво точно? Когато липсва, това са червени лампички, че нещо може да не бъде добре, когато няма лична информация, когато някой върви по улицата и разказва: ние нямаме история никаква с тях, също са червени лампи, че може би нещо не е наред. Много благодаря. Беше изключително полезен и детайлен разговор. Уважаеми зрители, надявам се, че сте получили достатъчно информация за това как е правилно да се организира, проведе и приключи една дарителска кампания. Уважаеми дарители, настоящи и бъдещи, отворете сърцата си и дарявайте. До следващия път. Благодаря отново.